Привет от Слънчева Варна, морската столица на България. Днес сме тук, за да подготвим още едно семейство за всякакво температурно предизвикателство. Това е новата им къща, новият им дом, който в момента е строеж. Положили сме система за подово отопление на първия етаж. Тук ще бъде абонатника, една спалня, два на стол, дневния трак. Жилището ще се отоплява с системата подово отопление на първия етаж и конвектори за втория етаж. Семейството предпочете този вариант, тъй като не обичат да спят на студено, на топло, извинявам се. Тук ще бъдат конвекторите, двете спални. Предложих им да монтираме система за подово отопление в банята, което според мен е много добро решение. Всички ни питат дали монтираме термопомпи в България, защото качваме видеа само от Германия. Ето виждате, монтираме термопомпи, системи за подово отопление и в България. Тук ще бъдат двата конвектора. Монтираме термопомпи и термопомпено оборудване както в България, така и във всяка страна от Европейския съюз. Имаме множество изпълнени обекти в Германия, Белгия, във Франция. Доставката и монтажа се случват в рамките на 60 дни.